blood, double kill, triple kill, quadra kill, pentakill. Здравейте, в бокса на Наруто каналата и това е втори епизод на тази игра на Team Red. Ето, почваме да играем. Само, че забравих да сменя картата, пак ще сменя същата карта. Само, че сме двама човека за сега, което ще бъде трудно. Оу, шет! То сме ударя. Ти за кого активирам? Какво оръжие? Да, двама човека сме, не трябва да умираме. Най-важното. Ще се помъча да издържиме по-дълго време. Някой влезе, което е добре. Да. Ще. Не! Ето ще му бие. Играта е много заребена, казвам ви, 10 евро от Steam, купувате си я, пишете ми и ще играя с вас. Какво става? Нещо такова. Каквото и тъпо оръжие съм взел. Боса! Оу, шит! Искам аз да го убия. Защо не го убих аз? Ето и оръжие най-по-добре. Хел! То сме взе хела. Оре! И мисля, че трети човек се гласи да влиза. Да. Ето вече сме 4-ма. Ще не е по-лесно. Така. Чуй, нещо да го гърна в момента. Оу, шит. Динамит. Искам боса, къде е боса? Те сигурно е го боса, но зато всички се са наредили тук и стоят. Искам аз да го убия. Так. Тя ми изглежда, че са по-добри от предишните хората, нали? Ще видиме. Значи искам да издържиме доста време. Бос. Ето и оръжие по-яко. Почвам. Така. Значи 11 ниво сме, ние предния път май стигнахме до 16 или 13, не, до 13 май стигнахме в първи епизод. Да съм, молиме, че ще успеем, но от сега почнаха да умират нашите. Но то се трудно става, а пък някой като умре още по-трудно става, защото трябва да гледаш да не те убият тебе и да не...
и да го спасиш. О, шет, взех друго оръжие и се набих в някакво зомби. Скоро ще умра. И пак взех някакво тъпо оръжие. Не, искам аз да го убия. Не знам дали го убих аз, но някакъв от нас ще умра и трябва да го спася. Преди да умра. Хел, yes. Не че ме хел на много, но... Шет, зомби. Всички стоиме тук на едно... Не знам дали е хубаво. Абе, не мисля много, че е хубаво да стоиме на едно, но... Стоя... И ме зомби боз. Шет! Копна май тоган. Ами... Не знам какво ми трябва. Не, живот ми трябва. Не! Ей, тук имаше живот, ей. Къде изчезна? Много ми трябва спешно живот, защото скоро ще умра. Невидимост. Искам и друго оръжие и... живот. Защото нашите умират и трябва да ги спасяваме. А пък ако и аз умра, ще става гадно. От това оръжие на кефи. Петнайсто ниво стигнахме, което е напредък. Но усещам как скоро ще умра. За сега стоиме заедно. Да. Хомри, аз взех си хел. То много малко хелва, което не е якото в играта. Да се каже е трудното. Ето го и бос. Слагам мини и го карам да вари след мините. Не, един удар съм. Някакво реген, армор ми трябва. Армор, реген, нещо. Умрях. Не ми казвайте, двама са живи и двама сме мъртви. Са живите, един са живиха, дайте мене. Добре. Добре е положението. Абе, хич не е добре положението, за сега губиме яката. Не! Много трудна игра. Но пак е яка за сметка на това. Заслужаваха си 10 евро. Минно поле. Да барикадираме. Стига и боса. Въобще не му взех нещо. Те двойник си имам. Трябва да ги трепе. Шът! Бос, граната, бос. То с... като метне една граната е направо, то убива с нея.
Хел! Yes. Къде е? Иго! Убихме го. Не съм го убил аз, но как той да е. Няма значение колко е убил, стига да оживееме. 18-то ниво. Нашите са на малко. Аз не виждам нищо в момента. Стига. Слънцето ми брещи, не съм се спуснал шторите. И какво се прави? Стима ми писаха да играем. Това зомби... Не, някой от нас ще умря май. Не, живи са. Аз пък викам... Значи на боса му викам зомби, а пак всички са зомбита. Не мога да разбера това нещо. Ули... Умирам. Някакъв наш ще умря и веднага пуснаха друг бос. Как толкова бързо ще пуснат друг бос, е? Не, реген, трябва ми... Реген или защита? 20-то ниво. Напрегнато ниво. Опасно ниво. С гаден бос. Не, умрях. Навсякъде има босове и много други зомбита и не мога да се справя. Добре, че имаше реген. Мрете, зомбита гадни. Трябва ми защита или нещо за атака. Вече май пуска по 2 боса. Ау, шит! Някакъв наш ще умре, но не мога да го спася. 21 ниво. Напрегната игра. И аз умрях. Спасете ме, моите моля, спасете ме. Спасиха ме. Но като те спасят си на малко кръв. На малко живот, на кръв. Да, я знам. Как ще си на малко кръв, на малко живот. И умира. Не, бягайте се от мен. Напрегната. Чуйте ме. 2 боса. Граната бос и някакъв дето стреля. И така един бос се погрижихме за него. Трябва да убием и другия, че той е по-гаден. Рейдж Квит, умре. Реген ми трябва. Аби нещо за защита или реген, не знам каквото и да е. Минигън, бос зомби. Умре. Фростман пише.
Така, в Руслан ми пише, не ме интересува за него, продължавам си играта. О, взех миниган. Не, от всякъде зомбита. Направо вече не знам как да стрелям. Какво да стрелям, как да успея. Ето това зомби, този бос е много бърз, де. Между другото само тича и като ви стигне... Не мисля, умра! Какво и другите два умраха? Ами, 24-то ниво и загубихме. Не! Съживиха се. Да съживят други да дойдат за мен. Не! Умраха два. Пак. Ами, това беше... Frostman се направи реклама. Издържахме 14 минути и 20 секунди. 24 левел, макар че аз съм стигал до 300 левел. Убил съм 5 боса, 700 нормални зомбита. И това беше от мен.